Представям джигула влизане в багажник, аз съм Динко. Отвори ме! Баб Георги! Отвори ме! Баб Георги! Отвори ме! Баб Георги, задушавам се! Задушавам се! Тайна Дарт Вейдър маската! Баб Георги да помага, щот ще се задуша! Лъзгам се! На жигула по тавана! Майка ти те гони за вечерната програма! Нямаш си мадама! Киснеш на централна гара, борца вкара с нощни бара, сега ще караш на попара, тук мирише на допара, аре някой ма изкара, или въздух да прокара, що виждам те през фара, цункаше сестра си Мара, точно зад светофара, селфи от багажника с интериора мажега, арила не са прай, дишай и ще се оправи, белият ти дроб, жигулата не може да е трай. Ами тогава?